Част първа, глава първа. През един юлски ден от 1185 година два конника бавно изкачваха стръмната пътека, която водеше към кулата на търновските боляри. И двамата бяха русокоси със светли зеници. Единият имаше тъмнозлатни къдри с бъкърен оттенък, очите му излъчваха студен блясък, в крепко стиснатите му челюсти се таеше мощна сила на хищник. Беше княз Белота, най-богатият владетел в Мизия. Другият бе по-дребен и по-строен, с замислени очи, спокойни и ветри като безоблачно небе, голубрадото му лице бе нежно като на девица. Там, в кулите си край Камчия, боляринът Цеслав предпочиташе кротките радости на старите ръкописи, магията на багрите, които оживяваха в чудна пъстра икра по иконите на светии и чудотворци, и тихата песен на лютнята пред изкуствата на меча и лъка. Сякаш огромна, сребролюспеста змия, етър обвиваше в гъвкава прегръдка болярската кула, която, стъпила крепко върху развалините на древна римска крепост, се отсичаше тъмна и строга върху бледата синева на небето. Далече се тъмнееха вековните дъбове на Орловец, един дълъг златен облак притискаше синия гръб на Хемус, сред огромната тишина на летния ден горещият въздух пърлеше като огън. Нали знаеш, реката при Търново се казва Етър, а пък Хемус му казват на Стара планина? Това не го знаеш, окей. Когато наближиха желязната порта на голямото, дебело стенно здание с малки прозорчета на втория кат, боляринът Цеслав спря за миг коня си и погледна надолу. Съвсем близо до реката се издигаше една малка неизмазана сграда. Княз Белота проследи погледа на другаря си. Защо външната мазилка още не е довършена? Цеслав свира мене. Нали знаеш? Парите никога не стигат. Князът помисли малко и каза: докато Белота има две аспри в джоба си, те ще бъдат за църквата. Но кажи ми, поне завършиха ли майсторите зографисването? Цеслав кимна с глава и двамата влязаха под тежкия свод на портата. Стражи се притекоха да поемат конете им, докато изкачваха тясната каменна стълба, която отвеждаше в болярското жилище, князът рече замислен: ако и Солун падне след драч, трябва веднага да вдигнем бунта. Аз мисля, че ще бъде по-добре да се почака, защото ако Солун падне в ръцете на норманите, също така лесно може да падне в ръцете на румеите. Нека бъдем предпазливи. Не вярвам, че Андроник ще може да се бори. Много е стар вече. Андроник може би, но той има един мъж, от когото се боя много. Чувал ли си за храбростта на Алексей Врана? Той е от Самуиловото коляно, от рода Дука, през Владиславовите синове. Ами забрави ли уния трима братя? Сега те ще използват непременно оплахата в Царевград. Помни ми думата. Нали бяха предрекли на Андроник да се пази от човек, името на когото започва с буквата И? Е, добре. По-големият от двамата братя, които останаха живи, онзи, който беше избягал в България, се казва Исак. Княз Белота се усмихна. Не вярвам на такива глупости. Голямата ниска стая беше пълна с мъже, които оживено разговаряха с буйни ръкомахания. По-младият от търновските боляри, Асен, наречен още Белгун, се отправи с пъргави стъпки към новодошлите. Стисна крепко ръцете им. Тук са всички, каза той. Коча, Татимир, Хръс, Иванко, Саца. След това прибави по-тихо, извърнат към Белота. Пратовчете, днес Ицо не е ли идвал у вас? Белота поклати глава. Това момче се е изгубило от снощи. Мама плака цял ден. Аз все се надявах, че е у вас. Не ставай, дете.
Ицо е отишъл на лов и е останал да спи в манастира. Конят му тук ли е? Не. Виждаш ли? А нещо друго? Пратеникът върна ли се? Сивите очи на Белгун потъмняха. Между веждите му се отсече дълбока отвесна бръчка. Още не. По-големият брат Тодор разговаряше в един ъгъл с някакъв възрастен духовник. За втори път ми се яви на сън добропобедникът Димитър, каза тихо Ерей Василий. Яви ми се и каза: Бог ме кара да помогна на българското царство да се възобнови. Наближава великият час. Изведнъж върху плочите на двора звънна конски тропот. Някой изтича бързо по стълбите, вратата се блъсна широко и едно съвсем младо момче, задъхано, с блестящи очи, застана на прага и извика: Солун паднал. Знаеш ли къде е Солун, Нейт? Мъжете наскачаха, развикаха се, двама старци се прегърнаха просълзени, всички заобиколиха момчето, отрупаха го с въпроси. То мълчеше съвсем бледо и се усмихваше. Гърдите му се вдигаха бурно в тежка умора. Съвсем бавно по бузите му полази гъста алена багра. Кажи, кажи, откъде знаеш? Къде си ходил? Тодор се провря между ликуващите и сложи ръка върху рамото на брат си. Откъде знаеш? Иваница вдигна към него очите си, синьо-зелени и дълбоки като море. Пресрещнах пратеника. Конят му беше много изморен, може би чак до вечера ще пристигне. Върнах се сам, за да ви съобщя по-скоро. Той избърса с длан мокрото си лице. Норманите превзели Солун и с 80 хилядна войска потеглили за Царевград. Стаята екна от възторжени възклицания, викове, песни. Сякаш някакъв мощен, съживителен пламък лумна в гърдите на всички. Една обща радостна вълна се вдигна, преля, удави стаята. Песента, която тихо се носеше като тайнствена чудна надежда из цяла Мизия, из цяла долна земя, избликна от всички устни. И тук има някаква песен, която пишат. Само Тодор и Белгун мълчаха усмихнати, с сияещи лица. Внезапно Иваница изчезна. Белгун го настигна по стълбите. Къде пак? Най-напред се убеди на мама. Отивам да бия камбаната на Свети Димитър. Ще вдигаме вече бунта. Белгун го изгледа строго. Върви при мама. Това не е детинска работа. Хайде. Аз не съм дете. Иваница упорито метна глава назад. По-големият брат се усмихна и погали бузата на юношата. Иваница сви вежди и бавно се отправи към стаята на жените. В това време между съзаклятниците беше избухнал остър спор. Едни искаха незабавно да съберат хората си и да се присъединят към норманите, други настояваха да се потърпи още малко, за да се подготви целият народ. Горчиви бяха спомените от 1040 година. Да не се бърза, повече предпазливост. Между последните беше и Тодор. В жилите му течеше хладната, спокойна кръв на майчиния му род. Но и острият, ловък ум бе наследил пак от майка си. Ала Белгун вече цял гореше. Как? Да се изпусне най-удобният миг сега, когато в Царевград са изгубили ума си и никой няма да помисли за далечната българска провинция. Не. Асен не можеше да търпи и с бързи стъпки се отправи в стаята си. Ръцете му трепереха за борба. Но другите надделяха. Да се почака още малко. В това време старата търновска болярка с радостни сълзи прегръщаше най-малкият си син. Боже, лудо момче! А ние помислихме, че си се удавил някъде в етъра, каза Теодора, по-голямата сестра. Тамара, по-малката, протегна ръка към него, но момчето се дръпна, отправи се към прозореца с бърчено чело и остана там. Дете. Дете бил. Той ще им покаже дали е дете. Дръзки мисли се тълпяха в главата му. Една стара жена се отдели от ъгъла,
в който се беше скрила при влизането на юношата, и отново седна на покритата с пъстър килим ракла. «Нали ви казах, че е жив и здрав?» рече и без зъбата и уста страхотно се усмихна. Севина подаде ръката си. «Момче ще е», каза врачката, като мигна няколко пъти с червените си сълзливи клепачи. «Ако е вярно, ще ти дам две жълтици». И госпожа Тамара блажено затвори очи. «Сега гледай на мен», каза старата болярка Тамара. Магьосницата взе почтително господарската длан. По лицето й бавно се изписа удивление, после ужас. «Е, какво?» попитаха нетърпеливо трите жени. «От твоята утроба са се родили трима царе. И тримата ти синове ще носят венец». Иваница извърна глава и бавно се приближи. И после... Жените се втренчиха в устата на врачката. «Кълна се в Юда самовила, че не аз съм крива». «Не споменавай бродници и нежити», смъмра болярката. «Е, после?» Магьосницата мълчеше. Иваница гневно тропна с крак. «Трима царе», пошъпна тя изплашено, «и тримата ще умрат от нож». Юношата се изсмя, вдигна презрително рамене и излезе. Вън, пред вратата, се сблъска с едно русо момче с дълги, тънки ръце и големи сини очи. Двамата се изгледаха с злоба и омраза. «Нямаш ли друга работа, ми подслушваш?» викна Иваница. «Махай се по-скоро от очите ми». Момчето се усмихна дръзко. «Цар! Цар си щял да станеш!» и почна да се кикоти и да се превива. Иваница скръсти ръце и го изгледа. «Ще стана!» «О, цар Йоан!» и момчето се поклони подигравателно. Иваница пламна. «Кълна се в Свети Димитър и в Пресветата Троица, че ти някога ще целуваш багреницата на цар Йоан!» Момчето се изсмя, отдалечи се малко и извика. «Скилоян!» И понеже познаваше добре действието на тази обида, се приготви да бяга. С един скок Иваница го настигна, стисна раменете му в чиличените си пръсти и побледнял прошъпна. «Не на Скилоян, а на Калоян ще се поклониш. Хубаво го запомни». Русото момче се изви като змия и го ухапа за ръката. «Когато Борил стане цар, ще умее да помни. Не бой се, Скилояне». Иваница изръмжа от болка, по ръката му потече кръв, с едно движение той събори Борил на земята, двете тела започнаха да се търкалят преплетени, жестоки удари отекнаха, смесени с проклятия и закани. Изведнъж вратата на стаята се отвори и госпожа Теодора се спря вцепенена. После се затече и почна да дърпа брат си. «Ицо, Ицо, ще го убиеш!» Иваница скокна цял зачервен, с треперещи устни и мътни очи. «Научи най-напред сина си да не подслушва и да си знае мярка на устата», рече той, като дишаше тежко, «инак да не ми се мярка пред очите». Той разтърси дългите си кестеняви кадри и с надменно вдигната глава почна да слиза по стълбата. Горе от дървената площадка болярината Саца се обърна към другарите си, които с мълчаливо любопитство бяха наблюдавали борбата, поклати глава и каза: «От това момче ще стане нещо». В това време Иваница се бе метнал на белия си жребец и препускаше към тъмните гори на Орловец. След него тичаше верно. Газалеца му стоеше неподвижен и царствен кръгуй. От този ден нататък всеки час в Търново започнаха да прииждат бежанци от цялата долна земя. Боляри, търговци, еснафи зарязали бащини домове и имоти, за да спасят живота си и да подадат ръка на родните си братя в хемските клисури за обща борба. Не, не се търпеше вече. Византийската държава не закриляше людете си. Не можеше да брани границите си.
Само възкресението на старата, велика Симеонова държава щеше да даде мир и благополучие на полуострова. Забягнали някога от Преслав в Охрид, Солун и Драч, сега старите болярски родове се връщаха към древните си семейни гнезда. Пак от някогашните горди планински кули щеше да се възроди това, което е било преди. Една вечер, късно, на портата на владетелската твърдина отекнаха силни удари. Двама конника чакаха на дъжда да им се пусне подвижният мост. Тодор и Белгун се спогледаха. Поклатиха глава. Нови бежанци. Дадоха знак да ги пуснат и отведат в жилището на дежурния войвода. Ала бежанците настояваха да бъдат веднага отведени при властелите. Носели им важна вест и ценен дар. Острият взор на Белгун проследи с внимание всяко движение на новодошлите, докато гостите от долна земя полека и старателно отвиваха от многобройните му завивки скъпият подарък, разказвайки с морен пресекнат дъх. От Драч избягахме в Охрид, а оттам в Солун. Ала когато разбрахме, че норманите ще обсъдят силната твърдина, решихме да се завърнем отново в горна земя. Знаехме, чувахме, че тук, при вас, е гнездото на бунта. И дойдохме да ви предложим помощта си. В цяла долна земя се пее песента за братята Асен и Тодор. Вие ще бъдете наши вождове и царе. От чий род сте, млади момци? Запита любезно Тодор. От рода на войводата Ивац. На витяза от планината Томор? Възкликна зарадван Асен. Радвам се от сърце. Изведнъж той побледня, млъкна, загледан в иконата, която двамата бежанци отвиха от последната покривка и я вдигнаха високо, към светлината на бурините. Решихме, като избягаме, да вземем със себе си и чудотворната икона на свети Димитър Солунски. Да не я оставяме в ръцете на врага, да не напускаме града, без да сме спасили най-ценната му украса. Даряваме я на твоя град, княже Асене, водачо наш. И нека чудотворецът помогне на делото ти. Белгун полека коленичи, затвори очи, вдигна ръце към лика на Димитър, позова с горещ шепот. Ти дойде, както беше обещал. Настана великият час. Благослови ме. Благослови оръжието ми.